Здравейте, ето ни отново и нас. Днес сме на чист въздух, всъщност от вчера сме тук, именно на нашата вила, която се намира много близо, непосредствено до язовир Искър. Марки днес става на точно на 28 дена, след два дена ще стане на един месец. Това му е второто идване всъщност тук на вилата. Когато беше едва на 7 дена, за първ път го доведохме тук, защото времето беше много хубаво, много топло и неговата лична докторка ни разреши да дойдем и да излизаме всъщност като цяло навън. Тук се чувстваме всички прекрасно, той спи на чист въздух, както го виждате, спокоен. Днеска е малко по-ветровито и то го отвиваме, то го завиваме, в момента е с няколко ката одеяла. Слушайте, с тенденцията да не го простудим детето, но според мен може и да го претоплим. И така, тук сме всички, се чувстваме много добре. Алек и той тича, играе с пръчки, с шишарки, с кучето, изобщо като цяло. Ние е много хубаво. Аз съм с чаша чай в ръката. Купила съм си специален чай, който е за увеличаване на кармата. Всъщност, не че ми е свършила или ми е намаляла, но като цяло така се презастраховам, за да имам повече карма, да мога да го кърмя по-дълго време. И така, като цяло в понеделник, всъщност утре, ще ходим на контролен преглед в болницата, в детската педиатрия, където, както знаете, той беше преди около 10 на дена, беше там хоспитализиран за около 4 дена заради жълтеницата, която караше. Там беше на фотолампа, както ви разказах в предното видео. И сега ще отидем да му направим контролен преглед, като му вземат кръв и видят отново какви са нивата на билирубин и на хемоглобин. Смятам, че всичко ще е наред, защото детето вече се чувства добре, видимо вече не е толкова жълт, не е поспалив, както беше преди заради ниския хемоглобин. И смятам, че всичко ще е наред, но утре ще разберем и отново ще снимам клипче да ви разкажа как е минал прегледа. Също така, нещо, което ни предстои другата седмица, именно точно другата неделя, е погачата на малкия Марк. Така чувам различни мнения, кога трябва да се прави. Общо взето, във всеки край на България има различни поверия, кога трябва да се прави погачата. Но нещо, това, което аз съм чувала, е, че трябва е хубаво да се направи неделята преди 40-тия ден. И ние така решихме да го направим точно другата неделя, 21 юли, всъщност когато е рождения ден на нашия татко, таткото на Марк. И така ще празнуваме двоен празник, когато е рожден ден. Изобщо така много хубави емоции, хубави събития ни предстоят. Малко след това ще направим и първата така по-дълга екскурзия с Марк, а именно ще отидем на една вила, която сме си резервирали с още две семейства в град Сопот, която е много хубава, така с много забавления за децата, сред природата, с басейн и така там ще прекараме три, надявам се, незабравими дни с наши много добри приятели, които си идват от Англия. И след това ще направим една така почивка, доколкото може да се нарече почивка с малко бебе, но смятаме да отидем и до морето. Някои може да ме упрекват и да кажат, че детето е още много малко за морето, но аз съм на мнение, че там също се раждат деца и не е противопоказно. Още повече, че аз нямам намерение да го вода малкия на плаж. За тази цел моята майка, именно неговата баба, ще дойде с нас. Ще водиме баба и тя ще се грижи за малкия Марк, докато ние сме на плажа за около 2-3 часа. После се прибирам, кърмя си го и така, както си му реда, обичайните задължения. И така, като цяло просто ще смени малко климата, но няма да го водиме на плажа. И така, това ни предстои за напред. Така, много приятни емоции и изживявания. Надявам се всичко да е наред, да е окей. Да няма неприятни изненади. Сега всички сме здрави. Аз се чувствам много добре. Така,
така доста бързо се възстанових след операцията. За мое голямо учудване, може би по-бързо се възстанових като че ли след първото секцио. И така, готови сме за подвизи и за екскурзии. Това е от нас и от Марк. Ще се видим другата седмица да ви разкажа как се чувства той, какви са били изследванията, кръвните изследвания. И също така ще направим още едно клипче и да видите неговата погача. И така, за сега това е от нас. Чао!